на всички. Днес ще видим, ще играем да няма нищо. Аз отдавна не съм играл хора и малко ме пресън. Добре, тук го затваряме. Матчес. Ще отворим да видим. Тук там прикарвате, ще имате нещо. Тук в колата има нещо. Тук има нещо. Тук по цяло като чудо. И ако това да се скачате уникално. Това е грани. И цилиндрина. Тук там ако падне на сигурно ще умре. There is no electricity today. Тук има някой звук. Дървото. Ой, цилиндрина, мале. Не, хора, тя ще ме хване. Това става като да съм играл доста време. Нещо геймите тук на бая разбъркам. Трябва ми много контура. Тук трябва да вземем лъчанки. Ай, вземи да! Тук е бланка. Цилиндрина! Фасти коварна. Ах! Сега това така взема. Едната ваза е. Едната ваза е паднала. Те въпроса, че е паднала. За малко. Мисля, ще падам там и трябва да вземам дъската, всяка друга неща, но нека да вазите са готови. Филете нека ще са готови. И сега чакаме на едната просто тук да ни... О, не! Ей, те двамата са тук. Не, той подия балата. Грани! Здрасти! Добре, няма никой цилиндрина. Сега напред. Тук може да се мет... трябва да влазите. Това искам да отворя. Това искам да отворя. Тук чу... тук е... Така 30 секунди. Бабата. Мисля, че няма... Така 30 секунди. Трябва да вземем този планк. Мисля, че има минимално време, което може да мисля. Вече нямаме време, брат, защото съпих оскапания капан. Нямам никакво време. Да, това го знам. И защо тук ще ме... Да, тук играем Формула 1 ли бе, човек? What the fuck? Не! Бат, тук, какво? Тук, мишката на... Трябва да я метнем в гардероба ли да я метнем, бе? Нека този път отново. Так, влез. Ах, ти каква си тъпа цилиндрина мръсна. Тук да много пръшка скоро. Нека я информирам тук, защото просто малко ще се отнеса. Бричка. Не толкова много. Възможно е това. Не искам, аз става на casa. Тук имаме. Тя ще се видим, ако не се върна. Он не видя. Не се кърва. Качва се! Ще ме хвана за какъв човек, ще виж какво ще стане.
добре, че се огледах, защото веднага щях да стане и то, за да ме направи на месо. Оза, даже мога да се опитам. Това на бута. Като се опитам 3-2-1 да стане. Красота. Просто да вземем това тук, отиваме навънка. Цилиндрина, тя летеше, тя е дух наистина. Обаче за първи път я видяхме да лети. Няма нещо, има тренд. Тук малко рисковано си играем. Тук ще вземем един патрон и ще стане един патрон. Ето бабата. 3 секунди. Ако яда, не паса. Какво мога да правим, не знам. Тук проверих тази стая. Тук туалетната иска в сейфки, но т.е. няма сейфки. Вземем два патрона, вземаната въза и да, оръжието. Оръжието не е важно. Петио. След това ми дяло него на ваза. След трябва да изпускам. Как ще стане това? Не знам хора. Бърз! Не, знаете какво? Всъщност, айде да не изклона. Ще го играем бавно, защото това е екстремно трудно. Тук може да се случи. Така ще играм 5. 5, 4, 3, 2, 1. Ще играм. Ето. Ето палата. Идеалното перфектното. Оле, това е красота. Сега, нека да видим тук на гощето няма време да обръщаме внимание. Тук, какво има? Няма нищо. Я трънки по газа. Ето. Добре. Цилиндрина! Мишката нещо не ми работеше. Махнете са! Губя важно, ценно време. Просвая някак тя своим да работи да запалим. Тук кибрита. Пали. Кога минаха 30 секунди? Кога минаха 30 секунди, човек? Човек, това не е реално. Кога минаха 30 секунди? На коса ще идем. Записвам от 8 минути и сме умряли вече. Това е много. Няма никакви предмети тук. И тук сме виждали предмети. Няма нищо. Дялото. Дялото много се дава. Къде е този брат? Този някакъв друг къща ли? Този вече го спам. Не, ще поднем. Какъв цвет. Това да мисля, че няма много неща. Ето тук. И тук няма нищо, не. Сега, тук няма никакви предмети, принципно. Тук тази врата е затворена. Тук няма никакви. Ще искам да се дропа. Никой не е идва. Аз по-проверя. Няма нищо. Уепанки! Айде! Печелиме купата на световното! И тук има дървото. Стигаме. Ей, тук те работи. Не! Толкова тъпо. Буквално знам къде ще отиде, защото той се беше запетил. Той буквално всеки път, като излиза навън, дялото на работа. Но от никъде другаде. Ето тук е далеч. Цилиндрина! Изкараме кълма. Какъв е шанса? Той... Още само вратата му отваря.
Нека, че е доста по-близо до това. Само не искам да отивам по-навън. Открити. О, леле, човек. Не знам какво ще стане. О, в мечето! Попаднахме точно. Слендринки. Още маничко ще те потърпя. Yes! Yes! Махнахме Слендрин. Значи сейфки. Точно това се надявам. Слендрин са. Вау, как падни. Вие сте нереални. Освен буквално 15 секунди 30. Вече са минали 30 секунди. Балата трябва да се изпълни. Няма да си ходи. Буквално хора, ейте и най-много мрази. Тук затваряме на гощето. Идвай тука! Идвай тука за тъга очите да покажа какво да съм. Ляга. Се балата, ето е, опа, това умята. Не, оръжието! Пазете са! Дай ми се види. Cloverfield. Хора, не бая ли скоро нещо да правя? Балата. Дялото. Тука. Дженерейтър! Затворя го. О! Избягахме. Това. Сега се отивам към това. Няма. Нищо. Та птица. Това за... There's something beside this coconut. One touch. Oh, good. Тя спринтира направо за... Ден пети последен. Ще разискаме се боля. Буквално преди 5 секунди чух как вратата на долния дах се отваря. Как той спритина към тавъра. Зривее.